Зрители, аз съм RPG The Last One и както виждате днес започвам следващия си клип. Телефонни шеги, именно ето това е нашия телефон Nokia 120. Така само да кажа, че не съм в студиото в момента, защото в момента студиото първо, че е заключено и не знам къде се намират ключовете. И второ, че Крис Беги го няма и някакси ми е тъпо сам да седа, защото у нас няма никой буквално. И какво ще правя долу? Не знам. Така, сега, добре, мисля да започвам с телефонните шеги. Ало? Да. Вие ли сте от OLX да продавате... Не, сбъркали сте номера нещо. Продавам. Аз мислех, че продавате строшена Nokia с 2-3 копчета отпред. Не, няма такова нещо. Сбъркали сте номера. Как съм го сбъркал? И така. Няма нищо, не се продава. Не се ли продава, как? И така. Няма нищо за такова. Продам. Вие продахте? Как ме затворите? Така да ми взя това първата шега, която не беше много смешна, но айде. Така, понеже паузата не трябва да ми е толкова дълга, поне според мен е... сега да видим как 8, 9, 8, примерно 53. Да, не съм. Надявам се да проработи този номер. Да, проработва естествено. Тихо. Да. Ало, да. Да. Ало. Георги, ще излиеш ли, бе? Не съм Георги. Как не сте Георги? Така. Аз мисля, че... Гергина съм. Кой се обажда? Тошо, искам с Георги да говоря. Няма такъв тук. Нали, там ми затвори. Набира. Ало, бай Пешо! Какво бе? Бай Пешо! Как можеш така, ще ти пада джоба, бе, момче? Ако не можеш да пушиш цигарка, значи не можеш. Ясно ли ти? Не можеш да си алкохолик, не можеш да си такова. Как ще пушиш цигарката, а? Как ще я пушиш? Като не можеш да отнасиш с хората, как ще пушиш цигарката, а? Да ви сега, това от сега. Така, следващия номер, на който се обадим, вече е набран. Така, значи... Само да видим първо нещо в нашия телефон. Така, обаждаме се. Съобщение. Не може да си толкова тъпа, бе! Как може такава си тъпа? Не може така винаги да си държиш като си тъпа и да си пушиш цигарките. Щом си пушиш цигарките, ти не можеш си тъпа. Разбираш ли си? Ти, ако си пушиш цигарките както трябва,
Може ти си оправиш живота. Може си толкова тъпа крanta гадна мръсна твойната... Добре, записахме си съобщението. Така да сега това е малко са влогова част, в която ще говорим за как ще върви нашия бизнес с ChrisBG, естествено. Така, с ChrisBG ще продължаваме да качваме нашите клипове. Още търся програми, в смисъл стария канал, който нещо ми се провали. Търсих програми за качване на нашите клипа, за качване на клипове на геймплей, но обаче на телефон. Примерно Minecraft снимаме, Pocket Edition и така нататък. Но естествено нещо не ни се получи, както винаги е ставало. Всичко както хората и накрая нещо не се получава, при мен винаги е така. Всеки човек може да е така, винаги има несполуки, проблеми и така нататък. Това някои неща клонят към това да... по-скоро искам да ви кажа, че за някои хора, които, примерно, виждал съм човек, едно дете да снима в тоалетната, да се снима влог. И обсъжда Shadow Hex, разбирате ли. И в тоалетната се снимам, представете си. Shadow Hex е известен и не се снима в тоалетната. Той се снима в тоалетната, което е малко смешно. Но обаче коментарите не бяха доста добри, но както знаете, всеки се изхожда до тоалетната, но това не дава причина на детето се снима в тоалетната. Всеки ходи до тоалетната, това нищо лошо няма. И така, да, не знам защо отклонихме темата и почнахме да говорим за пустоти. Само да кажа, че с ChrisBG ще почнем да снимаме. Ще продължим да снимаме. Ако намеря програма, днес ще търся, продължавам да търся упорито за Minecraft Pocket Edition. Съответно, ще пусна, ако трябва и във Facebook, публикация за самата програма, естествено. Ще снимам и на Minecraft Pocket Edition. Направили сме един град, който, ако на време успея, преди да е направен, завършен, защото ние с ChrisBG сме го почнали и не е завършен. Вчера го почнахме, направили сме половината град. Така, ако не е завършен, до тогава, когато съм намерил съответната програма, която ми трябва, естествено ще снимам и ще ви помогна. Така да не са това от този клип. Благодаря ви, че ме изгледахте. Може да, дори ако ми сложите палец надолу, все пак благодаря, че ме изгледахте и изказахте мнението си. Коментирайте, абонирайте се, харесате или не харесате, не знам просто какво. И Анекса, това от мене, довиждане.